От ранна детска възраст ни учат, че на агресията не бива да се отвръща, че гневът е грозен и че добрите деца не обръщат внимание, когато някой ги обижда или наранява. Но какво се случва, когато превърнем това в наш единствен модел на поведение? Каква е цената на това да бъдем вечно добри и прощаващи в собствения си живот? Цената е бавно, но сигурно саморазрушение. Ако светлата ни страна ни помага да обичаме, да градим искрени приятелства и да бъдем благодарни, то нашата сянка е онова необходимо зло, без което не можем да оцелеем. Тя е тъмната ни част, която ни дава зъби и ногти, когато животът ни изправи пред предизвикателства. Способността ни да отвърнем на удара, да поставим граници, да кажем твърдо не и да се защитим, когато някой се опитва да ни разруши. Картата Дявола е една от най-мощните карти за работа с сянката, защото те принуждава да погледнеш към онази част от себе си, която отричаш или са те научили да я потискаш. В психологически смисъл този дявол е необходим. Той символизира способността ни за несъгласие, за отстояване на себе си извън рамките на чуждите правила. Истинската цялостност на личността не означава да изкореним тъмнината си, а да я приемем и управляваме. Древният символ Ин и Ян показва точно това – доброто и злото, светлината и тъмнината в пълна пулсираща хармония. Както няма ден без нощ, така няма и зряла личност без интегрирана сянка. Дяволът е карта номер 15, чийто нумерологичен сбор ни отвежда право към шестицата – влюбените. А какво символизират влюбените, ако не свещения съюз между противоположностите? Дяволът играе решаваща роля в този процес. Той е волята за промяна, която ни тласка към индивидуация. Затова крайната цел не е да прогоним тъмнината, а да интегрираме сянката си. Приемането на този вътрешен дявол е моста, по който преминаваме, за да намерим себе си отново.